Галерия Арте представя самостоятелна изложба на Яна Петкова Каракашова, в която художничката се представя по-широко в различни свои амплуа, с картини, изпълнени в акрилна техника, тушови пейзажи и колажи. Ето какво отбелязва по повод на изложбата професор Ружа Маринска. Не за първи път си мисля колко е трудно днес, в хаоса от визуално разноречие, бомбардиран от бързо менящи се моди и псевдотакива, да чуеш собствения си глас и да намериш своя единствен и уникален език. Към тези мисли се връщам сега, пред работите на Яна Петкова. Обикновено срещаме художниците в галериите, сред техните творби, но с Яна Петкова Каракашова ще говорим за показаното в галерия Арте от тук, от студиото на Рецепта за култура. Когато получих поканата за откриването, тя беше с едно уточнение: откриване няма да има, и да, това е напълно разбираемо в сегашната ситуация, но ето че минаха дни и ние открихме творби, които задържат погледа ни, и сега на спокойствие ще ги разгледаме от тук. Кога беше замислена тази изложба? Тази изложба беше замислена преди една година. Общо взето, точно преди една година, галериста на галерия Арте, Гергана Борисова, ме покани да направим една изложба с нея, живопис. Това е една много активно живееща галерия. Дори в трудните месеци тя не спря да търси пътища да запази своите връзки с посетителите и с художниците. Промени ли, Яна, изложбата ви това, което се случи междувременно, между идеята тя да бъде създадена и сегашният показ на творбите ви? Да, може би в началото не бях много сигурна какъв ще бъде крайният вид на изложбата. Започнах с едни работи, впоследствие включих други техники и накрая се получи една много разнообразна изложба с различни картини. И мисля, че е добре. Понякога съм чувал художниците да казват, че дълго време са мислили как да подредят картините си, как те да следват една след друга, но когато ги видят в пространството на галерията, усещането им различно и те виждат с нов поглед нещо, с което са живели и върху което са работили. Така ли е и при вас? Точно така се получи и при нас. Изложбата я подредихме много лесно с Гергана Борисова, защото аз работих конкретно за тази галерия. Познавам много добре пространството на галерия Арте и нямахме никакъв проблем с подредбата. Стана много бързо, много приятно и аз съм много доволна от резултата. Ружа Маринска, чието добри думи винаги съм ценил, може би защото те са тежали на мястото си, говори за вашият открояващ се глас сред толкова много други автори, сред толкова много модни повеи. Какво ви дава сила да бъдете индивидуален глас, да не бъдете по течението на модерното, на най-нашумялото, а да си останете вие? И как се случва това? Това се случва много трудно. Много трудно, особено в момента. Има страшно много художници, страшно много нови неща, нови материали и е много трудно човек да намери собствения си поглед, собствената си посока. Аз постоянно я търся и продължавам. Продължавам. Да ни разкажете малко повече за себе си, за вашите учители, за вашите досегашни изяви, които са страшно много. Да, наистина много са. Като по-скоро като участия имам две предишни самостоятелни изложби, но те са с съвсем друга посока, с ръчна хартия. Така, това ми е първата самостоятелна изложба с картини. Завършила съм средно специално художествено училище по приложни изкуства, сегашното Свети Лука. Там съм била детски играчки, което си е пак една приложна специалност. Това училище ми даде огромна свобода още от ученическите ми години да започна да рисувам. И за мен това беше едно много силно начало. Там сме ходили по практики, по пленери, фестивали и от тогава си спомням, че рисуването е нещо, което ми доставя наистина огромно удоволствие. И така продължих нататък в художествената академия, специалност текстил при професор Ана Бладжиева.
Там си направих и магистърската работа. И през годините съм се занимавала с наистина много по-приложни дейности. Ние разговаряме така по средата на периода, в който е изложбата. Бързам да спомена ясно, тя е до 5 февруари, доколкото разбрах. Така че нашите зрители имат още, но не много време да посетят галерия Арте. Какво стигна до вас като реакция, като оценка, като усещане през тези вече отминали дни? Много добри отзиви, много, много приятели, много роднини, много познати ми се обадиха. Така в един много, много приятен и поздравяваха ме през цялото време за това, което съм направила. Аз бяха доста притеснена, да си кажа честно, но отзивите са много добри и се надявам така и да е до края на изложбата. А сега на къде след тази изложба? Това е един добър въпрос. Напред. Напред нямам конкретна идея. Но се надявам да продължа да творя. Да имам тази възможност, това време и да има смисъл. Аз ви желая успех. Благодаря. В по-добро време да се срещнем с творбите от следващата ви изложба. Сигурен съм, че това ще се случи, както и че радостна ще бъде тази среща. Много благодаря. Успех.